Здравейте, приятели! Часът е 7:50. 7:50. Днес станах в 6 часа сутринта. Ще излизам с едно приятелче, където бяхме в едно приемно семейство с него. Това не го казвам просто да ви че е важно, просто искам да ви вкарам в дикция. Това, че аз съм станал толкова рано, аз предимно си ставах толкова рано и когато работех. Но сега проблемът е друг. Сигурни ли сте, че животът е странен? Сега се насочвам към мола. Към мола се насочвам, дами и господа. Кадри може да видите, може да не видите. Не мога да кажа с точност, но се опасявам, че ще видите. Ако реша да ви споделя. Но ще ви споделя. Това е ясно. Проблемът е, че сега ще се насочваме към мола и в момента се движа. Зависи от моя кадър на движение. Аз съм стабилен. Така че лови не лови, това е. Правя това видео като моята сутрин рутина. Ще видя там, ще измисля нещо. Какво? Не съм качвал видеа. То е ясно това. Движа се и то е ясно това. Имам среща, т.е. уговорка с един приятел от приемно семейство. Оттам се знаем с това момче. Ще ви запозная, ако той реши. И така. Общо взето. Тук в Русе е малко студено. И проблемът е, че е студено, не че е студено, а направо лед. Не е баш зимен лед, ама студено си е все пак. В общо взето, искам да ви кажа, че не е това, което изглежда както изглежда, но се опасявам се, че това, което се случва, е най-уместното нещо. Сега ще минаваме тук през едни релси. Ето ги релсите. Ето ги. Добре, че няма влак, който да върви от тук. Днес, когато тръгват рано сутрин влаковете. Но, уви, в момента се насочваме към мола. Няма нужда да ви показвам какво става, защото има лица, които не са съгласни да ги снимам. Въпросът е, аз защо го правя? Правя го, защото е нещо ново за мен, нещо уникално за мен и уви да се каже, уникално е, честно казано. За мен какво да кажа? Докато вървя, ще ви кажа няколко факта и няколко неща за моя живот. Ако ви е толкова интересно, ще ви кажа. Как се тръгна от това аз да правя видеа в YouTube? Как се тръгна? Много ясно как се е тръгнало.
Проблемът е, че брат ми започна първи. Гледах сумата ютубъри, клипове съм гледал. И единственото ми голямо желание от платформата на YouTube е някой ден да спечеля плей бутон, YouTube бутон, т.е. златен или сребрен или каквото да е, за 100 000 абоната в YouTube. Знам, не съм интересен, знам, не съм толкова активен и съжалявам за това, че съм си направил YouTube и не давам добър контент на вас, мои абонати. За последната статистика бях голям фюрио. Беше доста прекрасно. Бях на 56 абоната, после рязко спаднаха на 50 толкова. За последните не мога да кажа, защото не съм проверял колко абоната имам. Но се уверявам се, че вие ще бъдете много озадачени в тази визия. Доколкото това е нещо ново, което правя аз. И ще виждате само мен, защото рано сутрин е. Очаквай, в момента вървя. Което за мен не е чак толкова голяма работа. Но ето. Така, сега ще започна да разкажа малко неща за себе си, пък който ще да ме критикува, който ще да не. Не мога да кажа на колко години бях, но помня, че баща ми, като не искам да обиждам хора, които ме гледат и употребяват спиртовите напитки, моите родители имаха проблем с спиртовите напитки, алкохолните напитки имаха проблем. И точно това създаде проблемът аз да бъда от домове на домове и от така нататък. Общо казано по въпрос е, че бях в Дом Надежда, после в Дома на Гатева и после и в приемно семейство. 2 дома смених, навърших си годините и отидох в Рана Гатева. Там стоях до колко си години, след това ме харесаха и отидох в приемно семейство. Макар че не се оплаквам, семейството беше много мило. Благодаря ти, деда, че се погрижи за мен и изтърпя моите простоти. Благодарен съм на Диана Йотковска, че ме прие в семейството ѝ, като дъщеря ѝ и синът ѝ. Искам да кажа, че първи телефон ми го купи приемната жена, където ме отгледа. Приеха ме в семейството си, седно, че съм тяхен. Грижиха се за мен, не се оплаквам. Аз няма какво да кажа, но така става животът ми, че по институции аз бях. Първо сестрите ми се минаха,
по-точно началната точка на цялото нещо се разви, че първо закрива на детето дойдеха, взеха сестрите ми. След това аз учих в 4-ти клас все още. Още не бях завършил 5-ти клас. Но в общи линии след училище, като се върнаха, разбрах, че сестрите ми са взети от закрила на детето. След това баща ми се напи. Да. От консумацията на алкохолна напитка, под влиянието на неговото влияние на алкохолната напитка, баща ми го хванаха лимките и започна да бъде агресивен. Майка ми, за да ме защити, ме закара в закрила на детето, което, както знаете, оттам се тръгва, че бях настанен в Дом Надежда. След това навърши годинките си и ме прехвърляха в Дом на Агатева за деца по-големи, дом за по-големи деца. Оттам се тръгна всичко, че случаят, който аз искам да ви кажа, е, че не е много ясно как ще се развие животът ми. Не знам да смятам, това, че не знам да смятам, не знам дали е фактор, но не бих казал, че е фактор за това, което жив съм, здрав съм. Днес за празниците съм при моята родна майка. От толкова много институции, все пак съм с майка си и не се оплаквам от това. Знам, че това проблем не е, но ако имаше проблем, нямаше да бъде чак толкова решен. Проблемът, който аз искам да кажа, е, че не спряха, когато трябваше да спрат с алкохола. И ето за това съм това дередже, което където снимам от Добрич, защото в Добрич създадех YouTube канала. Не съм качвал съм кадри. Беше интересно, но до някъде. Така че, общо взето смисъл, не може да се каже, че съм бил приятно удовлетворен от тази визия, която виждате в момента. И честно казано е това, че не искам аз да съм виновен за всичко, но виновен съм за ситуацията, че целият проблем в моето семейство е спиртовата напитка. Тези спиртови напитки, алкохолни напитки развалиха моето семейство. И искам да отправя един призъв към всички, които имат проблеми. Изпълчете се на родителите си. Не оставайте родителите ви да са господин алкохол, да хване семейството ви. Той хвана семейството ми. И от тогас все още е в тях. Все още не мога да обясня аджаба докъде ще стигне. Здравословни проблеми за черния дроб, това го знаем, че причинява. Но ето, че цялото ни семейство е разделено. И само заради проблемът с алкохолът. Който алкохол не е много приятен, дами и господа. Не е приятен изобщо. Общо взето не се колебая, че не съжалявам
За нищо. Съжалявам само за това, че родителите ми не спряха на време, когато трябваше. Ако бяха спряли на време, до сега нямаше това да се случи. Нямаше аз да страдам, да пътувам Русе, Добрич постоянно. Общо взет линии. Проблемът е, че не мога да запазя сцепление. И ако става за въпрос, аз съм благодарен където съм. Тъпото е, че съм малумен и не си правя усилия да запомня математиката. Числа, задачи, да смятам с парите си, не мога. Това е проблем. Защото не може вечно да разчиташ на някои хора да ти помагат. И това аз съм... Затова ме яд на себе си. Яд ме е, че аз не съм се научил да смятам. Което не е много приятно за вас. И за какво се опитам аз, какво ще направя, като постигна целта 100 абоната в YouTube. Какво ще постигна? И аз не знам. Просто искам да направя нещо. Но ситуацията е такава, че животът ми е толкова скапан, толкова зле, че си нямаш ни идея. Си нямате ни идея как се чувствам аз. Бих казал нещо против това. И честно казано, вашата помощ като лайквате и постоянно да лайквате, така софтуерът на YouTube ще накарат видеото ми да се разпространи и се опитвам да намеря сестрите си. Долу-горе разбрах, че са в София, при добро семейство са, но проблемът е едно. Аз не харесвам това. И защо трябва да търся сестрите си? За да си спомнят старата лоша съдба, която живяхме. Съдбата, която ни развали, ни раздели. В момента проблемът е едно. Аз не съжалявам. Правя това видео просто за да има нещо в YouTube. Общо взето страдам за това, че не правя добър контент. Не говоря сериозно, не се намирам на приказка. Просто исках да кача нещо в YouTube. Защото от бая не съм качвал в YouTube. И се надявам, че с тази визия и с това видео искам да кажа, че мога да снимам такива видеа. Само трябва да намеря конкретни хора, да правя колаборация с хора. Имам идеи доста, но ще се осъществят в последствие със съгласието на хората, които съм си наумил. Така че общо взето се надявам се това нещо да постигне до хора, които уважават. Видите ли сините кобри, мамиците и кобри?
Ако не знаете защо викам сини кобри, викам на ченгетата, на полицайите сини кобри. Да не се очудват какви сини кобри, какво говори това. Подчертавам полицайите под параграф сини кобри, защото аз така решавам. Всеки е имал сблъсък с тези полицайчета. Заяждат се без проблем, дори да няма някакъв проблем, те пак ще си намерят начин да се заяждат. Така, доста хубаво вървим, даже не се измарям. 18 и 10 е, 8 и 10 е и вече съм до крайната си дестинация мола. Ето е там е мола. Да. В общо взето линии това е. Това е молът ми. Това е мола. Това е първия. Това е втория мол в града. Втория мол в този град. Имаше още един, но той е чак долу до болницата, където се намира долу към Дунава. Където там вероятност да има кадър, оттам няма как да стане. Затова искам да кажа, че това видео ще бъде влог, така да кажем. Това е първа част от моя влог от тази колаборация, в този вариант и в това качество, което го виждате. Съжалявам. Търпели от студ. Да търпели. Така, студенчко е, да, нулево е. Не съм повлиял температурата, но не е хич добре. Снощи е валяло, това е единственият фактор. Макар че виждате само мен, това е в момента не вали, ще ви го кажа от личен опит. И между другото, имам TikTok профил. Може отидете да ме последвате в TikTok, за да станем 100 последователи в TikTok. 100k последователи, или 10 000k последователи в TikTok. Не питайте защо лъмтя за интерес там. Просто го казвам за мое удоволствие. А пък сега ще ви го покажа малко по-нагледно мола. Това е молът. Това е втория мол, който виждате зад мен. В момента не знам дали е отворен, но се надявам, защото искам да се стопля. Има един проблем, че вътре не разрешава да снимаме, така че надявам се, ако съм ви бил интересен, надявам се да съм ви бил интересен, да праснете лайк бутона, камбанката, за да получавате известие, когато качвам видеа, и просто абонирайте се, ако сметнете за добре. Благодаря ви. Аз бях Стефан Иванов. А вие бяхте с моя канал Стефан Иванов. Така че благодаря ви и до скоро!